Това не е късопаметно, защото мога да чукнеш в интернет, дори да си млад и да видиш кой къде е бил през годините. До сега това, което е ясно, е, че правителството на ГЕРБ ще бъде подкрепено твърдо от Атака, РЗС и СДС. Аз лично поздравявам господин Борисов с успеха, който постига. Сега ще видите, ще чуете как говори господин Сидеров за господин Бойко Борисов, с когото той ще прави коалиция. Потресаващо е. Това е само преди година и половина видео Русе. Нека да излезе Бойко Борисов и да каже: вижте сега, какво аз исках да отида в Държавна сигурност, но не ме приеха. Смятам, че ние сме длъжни да дадем тази подкрепа като български патриоти. Фанахме се си невери, направихме банди, рекетирахме, правихме охранителен бизнес, натрупахме така милиони. После какво да правя през знак политиката? Подкрепата на Атака остава последователна и категорична. Завъртех се около Тодор Живков, така поразмачках му ушите, после дойде цара, размачках му и на него ушите и след това той ме направи главен секретар. Такъв ме направи, такъв бех. Сключването на това споразумение, този меморандум, приемането от наша страна ще даде възможност управляващата партия да приложи спокойно и с увереността, че има подкрепата, мерките, които са наложителни. Защото ние сме познати, всички се познаваме в България. Братовчеди? Да, нещо семейно има такава. Лидерът на Атака не вижда алтернатива на сегашния курс, който е поела партията. Обясни, че за разлика от други политици няма да допуска интриги с ГЕРБ и дори протегна ръка към хората на Борисов за партньорство на местния вод.